Шавален Ромален, специален поздрав от Чопи и цялата му фамилия. За баща му Джанер, за майка му Сабиха, за неговата половинка Биргюл и специално за вуйчо му Ерол Пачката. Нека музиката да звучи. Вали, вали, гърми на тази фамилия, пак да им върви. Вали, вали, гърми, берекет и късмет на дома им да вали. Яша, Джанер, опората на семейството, човек с голямо сърце, уважаван от всички. Яша Сабиха, майката, която събира всички около една маса, с много обич и топлина, истинското сърце на дома. Яша Биргюл, половинката, която е винаги до Чопи, с любов, вярност и уважение, рамо до рамо вървят и заедно градят своето щастие. Яша Ерол Пачката, най-добрият вуйчо, винаги усмихнат, уважаван и обичан от цялата фамилия. Човек с голямо сърце, който държи на своите хора. Вали, вали, гърми на Чопи, фамилията му пак да им върви. Любов, уважение и разбирателство, това е тяхната най-голяма сила. Дай музиката. Яша Чопи, Яша Джанер, Яша Сабиха, Яша Биха, Яша Биргюл, Яша вуйчо Ерол Пачката. Да са живи и здрави, с много любов, берекет и късмет.